verdade você quis vestir. Dá o Will H. Ele... Dá o Will H. Nem esse feite. Mas... Да. Само ето съм го сгрешил. Because after this match you will have to be number one, so do okay. That. Като дойде време за почивката, може да отидеш да си вземеш парите. Къде? При Иванчев до медалите. До медалите? До медалите. Не, там. Иванчев, този с мустаците. Специално с мустаците. До медалите има една мала.